Как да си направим маникюр с мотиви на ягода? Перфектен за обичащите червения красив цвят на ягодите. Този маникюр ще накара хората да заглеждат ногтите ви. Нанесете основа върху ногтите си за защита и укрепване. Лакирайте ногтите си в червено. Използвайте ягодово-червен цвят. Първо нарисувайте с бяло листата на ягодките. След това в зелено. Нарисувайте семенцата, като използвате жълт лак. Завършете, като нанесете топ покритие. Съчетайте облеклото си в подходящи цветове. Готови сте да покажете ягодовия си маникюр. Полезен съвет: изчаквайте отделните слоеве лак да изсъхнат напълно, преди да нанесете следващия. Препоръчваме ви средството за отстраняване на кутикули от Мавала Суидерланд. Крем с грижа за ръце и ногти от Clarins. Ножички за ногти от неръждаема стомана от Уизърман. Открийте още продукти с грижа за ногтите и ръцете на най-добра цена на Strawberry Net, свежата козметична компания.